Здравейте хора, аз съм Самино. Днес ще имам клип на Roblox на една игра на Elemental Wars, която се бие с някакви магии. Аз съм си избрал магията Fire. И животно! Окей! Шит! А така шо... Бе, едно ли ми идват? Аз не мога да взеля. Оу, шит! За малко! За лека ще ме кинат мазно. Махнете се! Майка ти! Shit, what the bet? Моля такъв живот. Тати бе. Почти стигнах. Тати. Shit! Ое. Абе, къде са килове? Да. Край. Flying body. Тихо. Аре ти тежката артилерия. Shit. А коя ти беше петата магия? Flying boy. Е. Ударих го. Къде? Ето. Едната умря. Виждам един. Вайнар? Как се измъкна? Шаба. Ах ти, само умееш да бегаш, нищо друго не умееш. Виж сега. Къде той? Не, хайде. Шит! Шит! Ах ти, копеле мазъл, къде отиде бе? Не! То ще ме килна на един урсъм. Не! Опа! Ето ще му стеба. Животно долу. На ти бе. Шада. Кой ти планета? На ти бе. Отиди го. Не! Това си моят кил. Кил ти е този. Паси, как ми сбега мазно. Не. Тъй няма да се разберем. Паси! Не! Ти боли искаш, бе? Искаш да се разберем по трудния начин. Поне убих това. Нати. Шит! Ще го килна. Ти как килнах мазно. Го удари го. Виждам един красавец. Тук е. Омага. What fight? Си. Бляу. Какво става тук, бе? Я малко се намеси аз. Shut up! Shit! Мали се пъти по толкова соколка и го пуска. Ах ти! Купале! Тук бе! Shit! Айде! Удари го! Не! Давай! Убий го! Патай! То го ударих. Ти бе, мангал! Остани вече. Не! Вие! Кюти! Фейл! Чакай, аз ще фейлна! Ако не справя, ще фейлна! Фейл! Дева! Бляу. Как се излъжи? Фатална грешка, бе!
Чай малко. Ти накъс. Нати. Ей, грозник. Шет! Не, заклещи ме! Тапанар! Щи! Дурен мръсник! Нати, къде си, бе? Мангал! Нати! Мангал! Шет! Ево тук! Омага! Мангал! Оу! Бум! Как те фърсна? Шет! Не, бати, как пропусна? Не! Шет! Какво му удари, бе? Мангал! Ахнеш от мен! Животно! Не! На малко съм! Ахнете се! Серио! О, чакай, точно кил! Не! О, кил нако! Това е постижение! На толкова малко кръв! О, не! Не! Майка ти, дева! Пасник! Баси съчувствието! Аз ще малко съчувствие по ти, бе! Ей! Нати! Хей се покатери, бе, много! Шет! Ати, бе! Мама! Ой, къде съм? О, е! Не! Маймуна! Мангал! Ама хей се от мен! Животно! Не! Май се пъти па с това уреч, ще ти... Ама ще изям, бе! Ще изям! Тук е! Чопахени! О, е! Пак ли, бе, сте, па вие па сте урели долни! Къде? Айде, не съм! Не, бати, как ми избега мазо? Чупа! Shit, motherfucking bed! Shit, motherfucking bed! Bitch, shitty! Бумба! Shit, motherfucking... Може ли малко кръв съм? Кравата ме... Лайнар! Лайнар, ти ми килнава. Ще ти аз точно долната главича. Нати! Е, това ти ли си, бе? Лайнар? Аз ще видиш какво е да се родиш гадно. О, тук бе! Бас, как си ти век това? Shut up! Гледа. На ти, бе! Ах ти! Аре, моля да удари го топчеце! Не, бе, топчеце, защо така ми го почини? Топчеце, давай! Не! Shit, motherfucking bet! Край. След история лошо аз наша сърцето. О, е! Пият си ти! Чупа! Айнар? Щи! Абе, ти смели, бе. Айде, замина. GG. Как да направих аз на войно? Абе, точно там ли? О, е! Айде, чопа хене ми. Хора, мисля, че тази битка ще ни е последната за клипа. Ако искате да продължим, се гледате в следващия епизод. Shit. До тук стигнахме. И аре хора, чао от мене. Дайте палец нагоре, абонирайте се за мен и аре чао и гледайте следващия път.